Констатациите и изводите са меко казано тревожни. Става въпрос за 21 обществени поръчки и във всяка една от тях има сериозни нарушения. Нарушението обхваща целият цикъл на възлагане на обществени поръчки, като се започне от процеса на планиране, изготвяне на техническите спецификации, на условията за участие в процедурите, самата процедура по оценка на офертите, сключването на договорите за обществените поръчки, изпълнението на самите договори. Има съставени множество актове за установяване на административни нарушения от страна на АДФИ. Има направени констатации за наличие на индикатори за измама.